Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазването за хора с сензорни предизвикателства. Харта на клиента. С разработената харта на клиента, Министерство на здравеопазването приоритетно си поставя цели. Насочени към удовлетворяване на високите очаквания на българските граждани, бизнеса и Европейския съюз за конкретно административно обслужване и висока професионална етика. Министерство на здравеопазването осъществява прозрачно, ефективно и модерно административно обслужване, за да посрещне реалните потребности на гражданите и на бизнеса. Настоящата харта на клиента, адресирана към потребителите, определя основните функции, свързани с административното обслужване, административните услуги, които предлагаме, нашите ангажименти и задължения. Неразделна част от нея са разработените процедури за потребителите по представяне на административни услуги, групирани в теми, описани с ежедневният език на гражданите. Хартата на клиента се актуализира периодично, за да бъде в съответствие с настъпилите изменения в нормативната уредба, дейността на Министерството и за да отговаря на очакванията и потребностите на потребителите. За повече информация посетете страницата на Министерство на здравеопазването, подменю Административно обслужване, раздел Харта на клиента или последвайте приложените линкове. Картонче за постъпване в болница Света София стъпки. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 0897 91 27 19.